Преди да посрещна в студиото първите гости за рождения ден на Култ Великолепния ансамбъл Българе, ето коя световно известна звезда. Поздрави екипа ни! Здравейте, приятели от България! Аз съм Освалдо Риус и искам да честитя годишнината на предаването. Култ! Повишам те! Чао! Благодарим от сърце на Освалдо Риус за поздравите и на колегата Деница Томова, която беше добрата фея. А колегите имат една минута, за да изнесат всички мебели от студиото, защото отивам да посрещна великолепните танцори от ансамбъл Българе!